Оле, страха на всички, които учат английски. Толкова много думи, които звучат по един и същи начин, а пък имат различно значение. Леле. Каква е разликата между dear и there? Сега ще разберем. Цялата тънкост е в контекста. Ако разберете за какво ви говорят, много лесно ще се ориентирате коя от тези всичките думи и кое значение съответно ще ползваме. Започваме от първото dear. Като там ни е даден примера their dog is cute. Какво означава това? Тяхното куче е сладко. Ами то след dear следва куче, което е съществително и оттам от контекста може и да се досетите, че става въпрос за притежателно местоимение. После имаме второто there, което означава там. The book is over there. Ами няма как книгата да е ей там наша. Нали, по-логично е да бъде книгата е ето там. Тоест, ние пак от контекста се ориентираме какво точно иска да каже този, който ни говори. И последното there е they're happy, което всъщност тук имаме две думи и това са личното местоимение they, като те и глагола to be are. И тук става те са щастливи. Ами малко, ако се замислиме, другите две думи биха били много странни, като се едно да кажем техният щастлив. Малко кой е щастлив? Или там щастлив. Ама там кой е щастлив? Така че, както и в началото споменах, от контекста спокойно ще може да се ориентирате коя дума, какво означава и защо се използва точно в този момент. А ако искате още подобни видеа, лайквайте и сабскрайбвайте.